Какво става, хора? Това съм аз, Сейнт Джордж. Добре дошли в моят канал. Днес съм много ентусиазиран, защото бях поканен от Компютър Маркет град Пловдив, за да направим видео как ще сглобим компютър от 3000 лева. Много ще е яко, останете до края на клипа, за да видите. Също така може да се абонирате с камбанка, да пишете коментари какво мислите и също така да давате идеи за следващите видеа. Много ще съм ви благодарен. Също така споделяйте в групите в Facebook, Instagram, който каквото има, много ми помагате и така. Това видео нямаше да е възможно без съдействието на Компютър Маркет. Посетете сайта им на адрес computermarket.bg, както и в магазините им в Пловдив, Сливен и Бургас. В тях ще намерите геймърски периферии, готови конфигурации, лаптопи, аудиотехника и още много. Линк към сайта им ще има в описанието. Дъното за днешният билд е Asus Prime Z370A2, едно дъно от висок клас, поддържащо 8 поколения Intel процесори и много други екстри като overclock, 2 пъти M.2 слот, USB Type-C и много други. В кутията също така ще намерите стандартните книжки с опътване, диск с драйвери, 3 SATA 3 кабела, конектор за улеснение с кабелите на кутията и SLI Link. За процесор сме избрали 8 поколение Intel i5 8400, който има 6 физически и 6 логически ядра на 2,8 ГHz базова частота и 4 ГHz бурстова частота. Инсталирането става последният начин. Намираме златния триъгълник на процесора, отваряме механизма на сокета и слагаме процесора, като гледаме триъгълникът да отговаря на триъгълника на дъното. Оперативната памет, която ще ползваме, е две плочки по 8 ГБ на T-Force Nighthawk RGB DDR4, работеща на 4 ГГц. Инсталираме плочките в двата по-светли слота, като първо издърпаме ловчето нагоре и след това с натиск от двете страни вкарваме рамта в слота. Инсталираме M.2 SSD, първо развиваме двете болчета, държащи плочката, след което инсталираме стендофа, идващ с дъното, и монтираме SSD-то, като го пъхнем в слота, а след това го наведем надолу, за да бъде закрепен от болч. В днешния билд имаме само едно SSD на Kingston A1000 240 ГБ, което ще инсталираме в долния слот на дъното, понеже там имаме екстериорна плочка, която служи не само за естетика, но и да охлажда SSD-то. Важно е да не забравим да отлепим лепенката от фабричния термопад на плочката, за да може SSD-то ни да се охлажда. Всичко това ще сложим в кутията на RAID MAX Enigma, която е не само добре изглеждаща, но и предлага много добър въздушен поток и много екстри, като филтър за прах отпред и отзад, закалено странично стъкло и RGB вентилатор. Слагаме дъното в кутията, като преди това не забравяме да сложим планката на изходите на дъното и се уверим, че всички стендофи са на правилните места.
След като дъното е поставено на място, започваме да завинтваме всички болчета, прикрепящи го към кутията. За захранване ще използваме Thermaltake Smart RGB 700W 80 плюс Silver, а за охлаждане на процесора сме избрали водно на Deepcool Captain 120X RGB. Поставянето на охлаждането става последният начин. Първо сглобяваме бакплейта и го поставяме за дъното. След това закрепяме от предната страна със съответният хардуер, идващ в кутията. Поставяме планките за съответният сокет, който използваме. В случая ще ползваме Aftermarket термопаста на Arctic Silver MX2 заради по-доброто представяне в сравнение с фабрично нанесената. Инсталирането на водния блок става като се поставя върху планките и се затегне за тях с помощта на две болчета. Ето как изглежда Deepcool Captain 120X RGB нацяло инсталирано в кутията. Дойде време и за видеокартата, а именно GTX 1050 Ti Asus Strix. Една доста добра и бюджетна видеокарта, може би най-адекватното решение за mid-range конфигурация. Картата е снабдена с доста добър радиатор, както и два вентилатора, а отзад имаме DVI-I, DVI-D, HDMI и DisplayPort. Нека не забравяме за добре изглеждащия бакплейт с логото на Asus Republic of Gamers. В кутията ще намерите книжка с отпътване, диск с драйвери, две велкро ленти и два стикера. Инсталирането на видеокартата става като първо премахнем гуменият предпазител върху PCI Express порта, а след това поставим внимателно слота на дъното. След което завърваме колкото болчета имаме, в нашия случай 2, и затваряме панелчето отгоре. Ето как изглежда видеокартата, вече инсталирана в кутията. Последно, но не и на последно място, свързваме всички захранващи кабели към дъното, процесора и видеокартата. След това свързваме всички кабели на кутията с помощта на преходника, идващ с дъното, и сме готови. Ето как изглежда и завършеният билд. Нашия сетъп е с мишка, клавиатура и слушалки на Logitech от доста висок клас, както и геймърски стол на RaidMax. Разбира се, всички части и периферии, които използвахме, ще бъдат линкнати в описанието. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е било така, може да се абонирате, да лайкнете, да коментирате, като така страшно много им помагате. Нека не забравяме също така моят спонсор Computer Market и да им благодарим за това, че им предоставиха всичко това, за да го включа в видео. I do what I want, I do what I need.